Следващия двубой в категория до 84 кг. Първи в клетката в червения ъгъл ще излезе Митко Илиев. Митко е на 22 години. Три професионални двубоя сега и загуби. Започна професионалната кариера в Стара Загора, но сега живее и учи в София, в НСА. Виждате и в този двубой в ъгъла му е Стоян Димитров. Един от нашите състезатели от близкото минало, вече се преквалифицира на тренер, така доста е активен в последните две години в качеството си на тренер. Добре подготвени състезатели Валя Стоян Димитров. Противник на Куилев е Мехмед Мехмедов от Русе. Мехмед дебютира миналата година в горната категория до 93 кг. Загуби тогава от Денисал Златев. Сега в доста по-удобната за него категория до 84 кг се състезава. От своя страна Митко Илиев има и състезание на категория до 70 кг. Миналата година бяхме заедно в една гала вечер в Виена, Вендета, където Митака направи една много хубава среща срещу местен боец, не австриец, чеченец. Загуби с решение един двубой, който с малко късмет можеше да спечели. Традиционно Митко Илиев се състезава в по-долната категория до 77, както тогава беше и в Виена. Малко по-натежал ми се вижда. Да видим какво ще покаже срещу местния фаворит Мехмед Мехмедов. Много тежки удари има Митко Илиев. Обича да се сбива, както и започнаха в момента. Клинч, коляно и комбинация от страна на Митко Илиев. Опит за Майгер и подхъзна се. Падна, но не успя да се възползва от тази грешка. Мехмед добре се разучават. Няма паника, дистанцията се скъсява с всяка изминала секунда. Дясно круше, ляво оклик от страна на Митко Илиев. Обича да играе на контра Старозагореца, три крушета от негова страна, но мисля, че когато отвори играта си и атакува, не си направи чудесни неща. Спокоен е русенския боец, добре се прикрива Мехмед Мехмедов. Разбира се, за никого не е тайна, че Мехмед Мехмедов ще се опита да в един момент да наложи волята си на земя. За сега се чувства спокоен той и в стойка. Не е притеснен особено от ударната мощ на Митко Илиев. Експлозивен е Митко Илиев, когато атакува, но не се движи много-много, не подготвя атаките, започва от спряло положение и за сега по-високия Мехмедов успява да блокира атаките му. Виждате как се опитва с лявата си ръка
да отвори пролука в защитата му. Мехмед Мехмедов чудесно уширо Гери от страна на Митака. И отново комбинацията, която му донесе успех в началото на рунда. Тясно прошели ляв. Хубав кик. Вече се, че и двамата бойци са добре подготвени технически и тактически. Няма паника в действията. Държат ръцете си високо. Добри адекватни защити демонстрират и двамата. Вижте се и разликата в стиловете. Експлозивен и комбинативен е Митко Илиев. Той се опитва с комбинации с 2-3-4 удара да атакува, докато Мехмед Мехмедов се опитва с лявата си ръка и с финтове да отвори луки, да види някакви грешки в реакциите от страна опонента си и да попадне с силната си дясна ръка. Ето и видяхте преди малко три последователни леви прави, които се хвърлят по-скоро за да мери дистанцията Мехмед, а не за да попадне. Не иска прекалено много да натиска левите прави, за да може бързо да излезе извън обсега на Митко Илиев, който удря доста тежко. Смени малко тактиката, вместо дясно круше започна такта с десен апъркът. Митко Илиев, опити за стомпинги, трябва да ги дигне съвсем леко нагоре, защото така попада в пищава на Мехмед Мехмедов. Секунди до края на рунда. Чудесно. Дясно круше. Ляв лоукик. Да видим какво ще ни предложи Мехмед. За сега добро придвижване, но прекалено дълго време му отнема, за да прецени дистанцията и разбира се колебая се да тръгне прекалено агресивно напред, тъй като го чака Митко Илиев. Чудесно дясно Майгери попадна в главата на Мехмед. Опита втора атака с кок, веднага след това и ляво круше. Хубав техничен първи рунд, мисля с лек превес на състезателят от София Митко Илиев. Но истинско удоволствие да се наблюдават такива двобои, надлъгват се тактически. Тъй като Митко Илиев играе с комбинации, може да видите, уважаеми зрители, как се развиват във времето и неговите атаки, как променя ъглите или ритъма на атаките, за да може да отговори на защитните действия на Мехмед Мехмедов. Един път започва с круше, втори път с апъркът, трети път започва с крак, след това завършва с ръце. Обратното. Ето сега е десен прав. Няколко стомпинга в предния крак, след което имаше и Майгери задния крак в главата. Изби се Мехмед Мехмедов в началото. Две десни крушета. Отново виждате отговора на Митко Илиев. Понякога крушета изсипва в защита. Сега отново се върна към любимата си комбинация. Дясно круше. Ляв лоукик. Опит за влизане в краката на Митко Илиев. Успешен тейкдаун за Мехмед Мехмедов. Това и чакаше той, това чакаше публиката. Момента, в който местния любимец ще пренесе двубоя на земя. Добре се движи сега Митко Илиев. Халфгард. Има и андърхук. Митака е за момент отново
правилно се извъртя на страни, не трябва да стои на гръб, когато е в халфгард. По-лесно е обаче да се каже в момента, отколкото да се направи, тъй като вече ви споменах, тежкият състезател в този двубой е Мехмед Мехмедов. Мисля, че на кантара Митко Илиев тежеше 82 кг. Не успя даже да напълни изискванията за категорията. Така че със сигурност предимството долу на земя ще бъде за Мехмед Мехмедов. Не успява да направи абсолютно никаква дистанция Митко Илиев. Три минути до края на втория рунд. Правилна работа от страна на Мехмед. Той работи с лявата си ръка. Сега превключи на дясна. Причината е чудесно се опита да се изправи Митко Илиев. Издърпа се назад. Трябва да продължи. Трябва да продължи да се изтегля назад, като внимава за захвата на главата. Опит за гилотина. Маунт. И сега канонада от удари от страна на Мехмед Мехмедов. Сарята в клетката. Рефера Пламен Петров следи внимателно. И много отблизо получава предупреждение на Мехмед да не удря потила Митко Илиев. Това, което ме преценява в момента, че прекалено хаотично се опитва Мехмед да приключи двубоя. Че ли в момента разчита на рефера да спре срещата, но няма абсолютно никакви основания в момента. Митко Илиев е боеспособен, покрива атаките с лакет на защита. Крусфикс, да видим, неприятна ситуация. След това дори се опитва да връща. Ето виждате, десен от него. Ляв. Защитава се и след това връща удари. Активно се защитава. Знае какво прави Митко Илиев. Минута и 15 става до края на рунда. И трябва вече от ъгъла на Мехмед Мехмедов да му подсказват да се подбира повече ударите. Да не се хвърля ва-банк, защото вероятността да последва още един финален трети рунд е доста голяма. Със сигурност не иска да бъде небоеспособен в този финален трети рунд. Но с това, което трябва да направим, е просто да започне по-спокойно да търси пролуките в защитата на Митко Илиев. Няма бърза работа, нека седнал е върху него, не може да го избие. Не така, както видяхме до сега. Така че Мехмед просто трябва да седне малко по-спокойно. Опит за триъгълно душение за момент се създаде предпоставка, но усети се набързо Митко Илиев и се прибра ръката. И приключва този втори рунд, който определено е в актива на Мехмед Мехмедов с този тейкдаун, позицията, която взе и ударите, които нанесе. Опит за американа в края на втория рунд. Неуспешна. Пипа се по носа Мехмед Мехмедов. Мисля, че с Майгерито в края на първия рунд Митко Илиев му разкърви носа, може дори да го е щупил. Опитва се Стоян Димитров да надъха състезателя си. Рунда беше изгубен, но не и войната. Разделиха двамата по един рунд. В актива си виждате разбите носа на Мехмед Мехмедов. Като че ли не иска да продължи. Опитват се, знам ли, да го убедят от тъгъла му или просто го питат какво иска да направи. Говорят му. Но той като че ли не иска да продължи. Да видим дали ще латне гумата. Не, отказва се. Опитат се публиката
да го стимулира. Отново го пита рефера Пламен Петров и отказа се Мехмед Мехмедов. Вероятно е получил травма. Предполагам, че е притеснен за носа, защото ми се струва, че носът му е счупен. Или пък е много уморен, какъвто и може да е случая. Виждате, че трудно слиза по стълбичката. Пита го Стозар Савов какво се е случило. При всички положения може да кажем за заслужена победа за Митко Илиев. Той спечели първия рунд, загуби категорично втория, но все пак запази присъствие на духа, защитаваше се активно, в нито един момент не бе обезкуражени. Разбира се, именно такива обрати заслужават да бъдат възнаградени. Поздравления за тесната игра и мъжеството, което демонстрираме така. Следващия добой, уважаеми зрители, категория до 66 кг. В клетката ще излезе Дмитрий Власюк. Дмитрий Власюк е роден в Херсон, Украина. Последните си двобоя се готви в моя клуб Десант Варна. Така че вие ще ме видите и в неговия ъгъл, заедно с Драгомир Данов, един от най-заявените ни ММА състезатели. Дима е на 22 години, треньор в клуб MMA Wolves в Херсон. Но, както вече споменах, три двубоя вече поредни. Той провежда подготовки с от името на Десант. Много добре подготвен състезател в стойка, добра борба и доста добра игра на земя има Дима. Изключително агресивен и твърд психически състезател. Миналата година на Вендета той загуби с 2 на 1 съдийски гласа от може би най-класния състезател на турнира Вендета, при положение, че имаше 31 двубоя. Състезател на Ахмат, изключително опитен. Двамата предложиха едно истинско зрелище за всички в залата в Виена. Да обърнем поглед към противникът на Дима Васюк, Борис Балев, без съмнение, един от най-колоритните състезатели в България. 4 победи и 8 загуби, но винаги запомнящи се двубои. През 2013 година в турнир от веригата Real Pain той излезе с мачете. Сега дублира това излизане на медийния кантар преди Русе Fight Night 4, когато излезе с мачете срещу Дима Васюк и обра овациите на публиката. Мисля, че има нужда българския спорт от подобни колоритни състезатели. В никакъв случай не подценявам качествата на Борис Балев. Вече имаме една загуба в актива си от
Борис Балев. Мой състезател загуби от Борис Балев. Трябваше да се изразя по-точно. Значи много добре знам какви са силните страни на Балев и затова взехме абсолютно всички мерки Дмитрий Васюк да бъде максимално добре подготвен за този двубой. Тактиката за двубоя бе Дима да работи с силни ритници във водещия крак на Балев, което ще компрометира способността му да влиза бързо, да сменя нивата. Това, което разбира се очаквахме, Балев да търси двубой на земя в топ позиция е доста силен. Виждате как Дима вече веднъж залъга с задния лоукик. Проучват се двамата, натиск от страна на Дима. Непрекъснати финтове на Дима и виждате стойката на Борис Балев. Ето сега обърна гарда. Дима опита се да попадне веднага с десен в главата му. Балев, опитен състезател, е възползва се от обръщането на гарда. Един вътрешен окик. Обърнете внимание при финтовете на Дима как стойката на Борис Балев става все по-широка и по-широка, което извърта крак, водещия му крак навътре и става лесна плячка за този лоукик под коляното, който пласира Дмитрий Васюк в момента. Финтове. Това разтваря стойката на Балев. Втори такъв лоукик. Уверявам ви, уважаеми зрители, 3-4 от тези могат да съсипят всеки един състезател. Опита и атака през центъра. Трети такъв попадна, виждате вече четвъртия, виждате вече и промяната в стъпките на Борис Балев, така че той веднага се влезе за тейкдаун. Хубав тайминг, мина под удара на Дима, но въпреки това беше готов Дима за влизането. Кросфейс, едно коляно пласира Дима в главата на Балев, преминава гарда, коляно на стомаха. Маунт. Неприятна ситуация за Балев. Опита се с две ръце да избута Дима назад, за да успее евентуално да го вкара в някакъв друг гард, халф гард. Глуха защита в момента на Борис Балев. Въпреки това виждате как се изправя в ляво, в дясно, не се отказва. Сега обаче даде гърба си. Продължава да работи с удари Дима. Захват през врата, да видим дали ще успее да освободи дясната си ръка. Точно така. Сега ще постави дясната зад главата си. Вече е много дълбок. Рер нейкида. Видяхте как почервенява лицето на Борис Балев. И победа за Дима Васюк. Съжаление на русенската публика, техният любимец загуби. Но мисля, че така сериозна роля изиграе и факта, че Борис Балев не си беше бил доста дълго време. Може да се каже, че този двубой беше необходим, за да влезе обратно в тренировъчерата. Мисля, че от 2015 не се беше състезал Борис Балев. За негово съжаление, разбира се, загуби, но ако има намерение да се състезава, както не ще влезе в ритъм. Има Васюк, е награден от господин Валентин Ангелов, който е старши тренер на националния отбор по свободна борба. Yeah.
някакво снимки, разбира се, за победителя. Проверявам с телефона, очевидно не ме бива много в селфтата, така че ще трябва да повторим. Но и тези селфита, които се направихме, не се получиха. Така че това не е предположение, е факт, определено не ме бива в селфитата. А сега ще наблюдаваме сблъсък в тежка категория, отново с международно участие. В червения ъгъл на клетката ще се изправи Юрий Горбенко. Украинецът е добре познат в България, много опитен състезател. С близо 60 двубоя. 11 победи, 47 загуби. Има двубои с Камен Георгиев, Юрий Горбенко, тези от вас, които го помнят, с Наско Джамбазов през 2017 година. Горбенко се състезава навсякъде срещу всеки, така че когато му предложиха да играе срещу Радослав Радев, не се по колеба, въпреки че напоследък не се радва на особени успехи, все пак не трябва да забравяме, че се е изправил срещу състезатели като Даниел Миленчук, Денис Голцов, Карл Чилински. Емо Захарев също така има двубой срещу Емо Захарев. Негов противник е Радослав Радев, който дебютира през 2006 година. 2008 записва втората си победа на професионалния ринг, след което следващите 4 двубоя ги записва в рамките на един турнир. Турнир за 20 000 евро в Виена през 2010 година. Побеждава в 3 поредни двубоя срещу Евиласио Аруйо, Стефан Долак и Драголюб Йоксович, за да се изправи в финала срещу Костя Глухов, бивше шампион на Евуан, и да загуби от него. Така че Радослав Радев от Велико Търново, който е, разбира се, фаворита в този двубой. Сериозен състезател и да видим дали дългото отсъствие от клетката ще се покаже негативно на формата му. Не мисля, че ще бъде такъв случай. Много мотивиран изглежда българина. Виждате, още преди това е енергично подходи. Не забравяме се пак, че това е състезател, който тежи 120 кг, безкомпромисен. След последните указания на Пламен Петров, започва двубоя, пресира веднага Радо, получи едно дясно крушено, въпреки това събори веднага Горбенко и го приключи за 12 секунди, толкова отне на Радослав Раде, за да покаже, че се е завърнал и е в чудесна форма. Чудесно, чудесно изпълнение от страна на Радо. Може да се каже един идеален двубой, в който да влезе обратно в състезателна форма. Thank you.
Поздрави на публиката Галса Фралия. Виждаме и от неговия гъл са доволни. Разбира се, няма как иначе. Треньора му по бокс, разбира се, Велико Търново, Бат Гена, един от известните треньори по бокс в България. А сега килограмите спадат драстично. Категорията е до 61 кг. В клетката ще излезе гостът от Румъния, Йоан Вранчано. Позабави се малко с излизането Йоан Вранчано, тъй като не очакваше предният двубой да приключи толкова бързо. Много интересен персонаж е Вранчано. Предполагам, може да видите, че аз съм във ъгъла му. Този боец дойде за галата без секунданти, така че просто ме помоли, ако мога да му асистирам по време на двубоя, което, разбира се, приех. Няма как да се откаже такава услуга, въпреки че се познаваме с неговия опонент Костадин Енев. Абсолютно нищо лично, няма нищо лошо в това да се окаже подкрепа на боец, който е дошъл без секунданти. Разбира се, не съм наясно нито с стила му, нито с тактиката му на игра. Това си е негова работа. Моята задача е само да му помогна във ъгъла, с вода, с кърпата, да му казвам колко време остава. Противник на Йоан Вранчано, разбира се, местния любимец Костадин Енев, който през годините смени доста категории, за да стигне до тази 61 кг. Той говори подготовката си колкото на Миронягов, който виждате в неговия ъгъл, един от състезателите ни по ММА от близкото минало с гръб към вас. Отстоенев изключително комплексен състезател, много добра игра в стойка, добра борба и чудесен контрол на земя. Без съмнение, той ще се опита да доминира в стойка, но е, както вече ви казах, е подготвен абсолютно всякакъв начин. Вранчано е боец, който е на 38 години, започва да се състезава преди 6 години и натрупва над 30 двубоя по ММА. Изключително активен. В разговор при това ни сподели, че се готви дори да участва на бокса с голи ръце, който напоследък придобива доста сериозна популярност, но разбира се, преди това трябва да се изправи срещу много-много сериозно изпитание в лицето на Костадин Енев. Начало има и брат-близнак, който е създател по борба в германската лига. Добре започва с заден локик Костото. Чудесен вече трети локик пласира в водещия крак на Вранчано българина. Четвърти смени сега атаката отстрани. Пети локик. Не трябва да позволява толкова много ритници да получава Вранчано. Всеки път след всяко посягане Костото го наказва. Поздравих се джентълменски след подхлъзването на румънеца. Комбинативен е Костото, освен единични лок, пласира и комбинация.
Це крака. Сега обаче получи един десен наперкът, ми се струва, докато тръгваше напред, което даде възможност на Вранчал да захване гилотина. Спокоен е. Не, всъщност няма и гилотина. През ръцете го държи. Спокоен е. Отсто сега много трябва да внимава румънца, защото има тежък граунден паунд с Единев. Добре се раздишва българина. Не позволява на Вранчао да направи дистанция и пласира доста удари в главата му. Въпреки че е с бекграунд борба, мисля, че физическата сила е на страната на българина. Стабилен изглежда копчето. Това е, което искаме да наблюдаем от състезателите, които работят с ground and pound. По-изправена позиция, да не търсят прекалено консервативен ground and pound, който просто да минава времето. Виждате, че Съединенев се опитва да приключи двубоя, изправя се високо, нанася тежки удари в трупа и в главата на Вранчао. Сменя яглите на атаките, някой път отстрани, някой път прави, някой път с чукове. Ето сега ще се изправи, ще се опита да пласира тежки удари. Агресивен състезател е Съединенев. Кардиото никога не е било проблем за него, така че може да се позволи да търси приключване във всеки един момент от двобоя. Не му е необходимо да пести сили, напротив, виждате темпото, в което работи, е доста високо. Вранчано обаче не прави абсолютно нищо за да се измъкне от тази ситуация. Той се опитва да контролира ръцете на българина, вместо да се опитва да контролира тялото му. Ето в момента да направи нещо малко по-смислено, опита се да го избута, да направи дистанция между себе си и Коцто, за да успее да се изправи, но не успява да постави краката си на хълбука на българина. Извъртя се, сингъл лек, но не успя да го завърши, опит за гилотина от страна. След това се озова на маунт, даде гърба си Вранчано и това ще бъде края. Но захвана го под брадата, започна да стяга. Не се движи Вранчано, въпреки че българин не е разпънал таза му, просто е седнал отгоре, без да го е разпънал с крака. Не се движи Вранчано и мисля, че това ще бъде края, да. Ето сега вече го разпъна Коцто, вкара крака под бедрата му и победа с rear naked choke за Костадин Ненев. Пълна доминация, като изключим може би единствено десен аперкът, който получи при влизането си. Но може и да е било подхъзване, така изглеждаше просто като удар. Нищо, абсолютно нищо сериозно. Впечатляващо изглеждаше Костадинов. Виждаме, че не се е задъхал сериозно дори. Преди турнира сподели с мен, че от няколко години насам е веган, се чувства отлично. Може да се каже, че той е изключение от правилото. Със сигурност поне поддържането на килограмите ще му бъде по-лесно. Ти Миро Нягов му подава тениската. Директор.
Уважаеми зрители на B1B Action TV, достигнахме кулминацията на тази вечер и главното събитие в боя до 84 кг между Богдан Котловянов, който в момента виждате да излиза, и Пламен Пенчев. 29 годишен е Котловянов, висока 186 см. От Днепропетровск, Украина. 13 професионални двубоя има изиграни до сега. Котловянов 7 победи, 6 загуби. 4 от тези победи са постигнати с нокаут. Състезател с сравнително богат опит. Участие на M1 Белорус, Оплот Чалендж и Fight Nights. Това е в началото на неговата кариера, след това от 2015 година насам се подвизава предимно в украинските промоции. Следна проверка от Пламен Петров и неговия семеник Пламен Пенчев ще излезе в синия ъгъл. Един боец, на когото се възлага много надежди. Същата категория, в която е най-завенен състезателството Зарсалов, в категория до 84 кг. 10 професионални двубоя изиграни до сега. 26 годишния Пламен Пенчев. Висок е 178 см. 9 от тези 10 двубоя са победни. Само една загуба през 2014 година от Стаматис Моролес. Но предимно се подвизавал на в ринга на Макс Файт. Това е трето негово участие в Русе Fight Night. Дебютира през 2016 с победа срещу Флавио Мита. Първи рунд. Миналата година победи Леонардо Синес с решение. През декември месец миналата година победи и друг изявен състезател в тази категория Радослав Карашев с решение. За да стигне до този двубой срещу Богдан Котловянов. Дали Пламен ще пренесе двубоя бързо на земя, в двубоя с Карашев, който е също по-ръстов от негов състезател, показва, че може да бъде равностоен в играта в стойка. Котловянов е доста нестандартен състезател в стойка. Интересни хрумвания и комбинации на украинеца. Започна ляв десен. Добре се движи Котловянов. Реши, че му е достатъчно на Пламен Пенчев и веднага тейкдаун. Сравнително лесно се бори Котловянов. Сега обаче украинца вероятно ще използва клетката. Успя да измъкне десния си крак. Стъпа нагоре. Въпреки това не му позволява да се отдалечи Пламен. Опита отново да захване двата крака. Сега ще пробва само на един сингъл лек. Ръстов състезател обаче Котловянов и България не може да го отлипи от земята. Знаете, уважаеми зрители, Пламен Пенчев с бекграунд борба. Така че със сигурност се чувства удобно в клинчена клетка. Опитва се да разкъса захвата Котловянов. Трябва да внимава, тежко коляно пласира Котловянов в главата на Пламен при излизане от клинча. Виждате, Пенчев пипна носа си един път. Лоу кик и много хубав тайминг от страна на Пламен. Не успя първи момент да събори Котловянов. Скрамбъл и се изправи украинеца. Въпреки това за единия му крак Пламен. Сега прибра и втория. Издърпа го далече от клетката.
добър контрол от страна на, на Пламен. Има възможност да захване гилотина, но се изправя бързо като Лавянов. И отново влизане в краката, получи удар Пламен, веднага обаче тейкдаун. Много е мощен Пламен Пенчев. Ето, уважаеми зрители, как от колене, за момент изглеждаш сякаш Котовянов ще го спре, обаче след това проби напред. Още една крачка, Пламен не довърши тейкдауна. Трябва да внимава сега за армбара. Неприятна ситуация, ръката е изпъната, добре се защитава Пламен, прескача и сега ще измъкне ръката си, вече е вън опасност за армбар. Прекраче. Over under. Half guard. Трябва да накаже Котловянов Пламен. Въпреки тейкдаунти получи някои удари в, в стойка, така че трябва да спечели благоразположението на съдиите, като нанесе поражение, докато се намира в топ позиция на, на земя. Добре защитава Котловянов, но много добре премина гарда му. Пламен. Да видим. Няма да успее да го върне Котловянов в халфгард. Атака за Американа. Да видим. Защитава се още украинеца и стърва захвата в първи момент Пламен, но не се отказва. Продължава да атакува ръката, като че ли този път по-стабилно е захванал. Отново изтърва. И сега да видим, готви се да потупа Котловянов и го направи. Нямаше намерение въобще да се откаже Пламен Пенчев. Ахти на няколко пъти опита една и съща атака. Беше сигурен, че контролът му върху позицията върху Котловянов е достатъчно добър, за да си позволи да опита още няколко атаки, докато успее да приключи украинеца. Видя се, че е опасен състезател в стойка Котловянов. Пламен успя да наложи силната си борба, като му спечели двубоя. Победител Пламен Пенчев. И с това, уважаеми зрители, приключи включването ни от Русе Fight Night 4. Бяхме доста атрактивни двубои и мисля, че организаторите ще ни демонстрират и такива за в бъдеще. Благодаря ви, че бяхте с B1B Action и с мен Николай Доброджански. До нови срещи!